Здрасти. Дошъл съм да помогна на колегата Стефан Иванов, когото понякога наричаме Чефо. Точно днеска ли трябваше да сменяш на клътки. И му нося най-важните инструменти. Тръбен ключ, чук. Заповядай, колега. Благодаря много. Значи, изключително оценям факта, че идваш да ми помогнеш да сменя тези наклътки. Ето това е новата ми Алфа. Тя е почти като старата, само че е купение, четири. Само чакай. И му носи бонус подарък под кората от Хондата, която купих. Ето тук. Това е хидравличен крик, с който да не си губим времето на дъжда. Значи сигурно ни изглежда много добре. Искам да покажа какво са задни свършени накладки. Това е хубава нова накладка. АТ, ето както виждате колко животи в нея. А ето това е старата накладка, която махнах от колата си. Да. Някой е решил да не сме... Може би са заводски, да? А това е Алфата. Значи ей тия джанти всички ги искат. Точно ей тия джанти. Ей тази 17. Ама курбата няма. Кой е паркиран на тротуара? Един човек с много здрав италиански автомобил. Това как го прибираш, бе? Ами обясни. Кое как прибирам? Бруталното с това нещо. Слушайте внимателно, няма да повтарям. Това е тръбен ключ. Който когато не ни се дават много пари за комплект за сгъване на спирачни апарати, си го наместваме на размер Алфа Ромео. И стискаме буталото. Listen careful, I will not repeat. Да, ще сега ще се окажа, че му е трябва да взема погледа. Който е на 15 км от тук. Винаги ли трябва да бъдеш готов? Я го дръжди. Да, май трябваше погледна за. Понеже съм много умен и красив, съм взел грешния инструмент и сега отиваме да търсим такъв, който да ни свърши работа. Върнахме се с подходящи инструменти. И сега ще светим на Стефан. Това май е достатъчно голямо. Май да. Мисля, че по-идеално. Да. Само да ми преба инструмента, че нямам излишно 80 лева. Ще ходим да крадем от другото дете. Борбата е безмилостно жестока. Чакай. И за сега спечели от италиански автомобил. Искам да използвам по нея. Умишлено. Знаете ли какво? Въобще не ми се прави това нещо по това време. Маники, тихо снимаш, ама трябва да ми светиш. Светя, снимам. Мълчи таскам. Съдбата на ютубъра.